Questo qua. А в момента е най-добре. Сега ще виж поиграме. Е, мой човек. Девети номер. Ей. Как е? Гледа да не вкараш голта. Той сега няма да ги... Значи, топките ги бех да правя перфектно. Това е какво, значи, да ги се порави. Та ги спаднах, или по мекиста. Не му годи, аба. Ето му го наспокоя. Мане, няма го мек, той ще го направи както иска. Топките беха перфектни. 0,8 бара. Здравейте! Здравейте, добре! Добре, номерата! Чека да хапна, че умирам от глачеба. Пак ли си гладен, бе? Не съм закусал, не съм обедвал. Е, хапни тогава. Вместо корема ме заболе. Толкова много работа, пишене не спектал ден. Много време съм на един. Майсто хлеб, тук иде. Не?
Да. Хайде бе, Маско, бе! Чери! Продължението ли? Да. Те трябва ги поразредат, че ги може. За моя трапа да пустите. Добре ли си, бе? А, Павле, добре ли си? Кола? Цяла седмица болен. О, да бе, да бе, той Кирякос казва. Те не тренираха даже. Има някакъв грип. Върлува е. И аз съм сигурен, че няма да има сила. Да. Абе, къде там бе, кръпунало? Слънцето ли му блесна? Блесна му. Маско, верно ме, че ти беда, че си потъм широк е. Подложи е само да е бе и кривата глава не е. Ама то не удря топката, бе, топката го удря. Как да настане? Ама има пече за слънцето, застане. На криху и вълната му пече. Да удари както в гумата от удръце. Чисто! Я виж наши човек. Настика! Да, в четвъртък. Да, добре, че они имат това, че няма да свалят. Няма да свалят тия Митков и да. От първия матч Митков ми е в капата. Айде, Газел, айде, айде, пас. Да.
Ние по папата се чувства добре, няма начин. Той се поздравява, ама не ма сила той нещо. Та его пита ви. Трябва сигурно малко време да мине. Ели дигни или не дигне, ти чака се едно има вар. Три на два ги биеме, Каптиев накрая вкарал. 2 на 0 ги поведаваме, 2 на 2. И Каптиев накрая ги наказа. Там бе, там как свършихме? Бихме ги 3 на 2. А как ли бе? Да. Поведоха ни 2, поведохме ги 2 на 0, изравниха ни и Каптиев накрая ги закичи. Там на Попов е било реброто, честно си. Да, той, те го настъпиха. С кои? Еми да. За яци беше. Тук не изравниха в последната минута и там е сега. Да, да. Да, на това. Едната минута, дали корнер. Нямаше корнер, няма значение. Там место да вкараме дистата. А, на третото си повярваме. Ето, вкараме победи и па... После не мога да обърнат, тия няма хвата така тълма. Ние това го освободим преди по-късно мачовете. Да. Е, то беше миналата година. А ние нападатели не. Миналата година беше това. Да, миналата година. И си отида във вода, е момчето и се доказа и... И си играе. Не знам. Може. Той е малък, да. Ай, бе, Казева, ей!
Zeleno! Няма! Няма! Какво има? Ага. Не влизаме с темното в този матч. Ей, Бечка, стига си викал, бе!
Браво! Браво, Марто! Кто ударил, братан? Има вирус, бе. Абе, ги е горе ден, бекаше чек. Аз ще ме пресваш от тук. Ей, чека, бе, чека, бе, панка. Хм, не лопа ли съм? Върши се тази бади, гледайте чак, не ставим чак, бе. Попов на гърба ти е, Попов. Чупиха влакчето.
kada pa. Не той, ако се беше дал малко удариш, да мога да застъпи да така да удари или ниско. Къде решиш? Толкова тичане до там, така ли? За какво тича? Пусния до него и го мило. От тук да тичиш, да тичиш, да я да изплюеш там. Возьми ми най така ще трепа, бе. Пак я оплюха, бе. Пак я оплюха, бе. Къде си? А, отидеш нагоре ли? Поди ли за катинара, скуши ли го? Ама заключи ли? Ей, как не може? Не може да сетиш как да го направиш. Добре, айде! Да?
вижте, той фолкфа. Той обратен ли дай? Ко стига, бе? Той е 100% фал, бе. Стига. И поддаването е бати пасове. А, е топа! А, е ти си кола палагове, бате! Пето, брат, ти даде, бе! Пето, брат, ти даде, бе! Ей, малоумник! Ти ми даде добра публика тук и ти правиш какво си искаш! Бас, Ташак! Ти не вики и ти си правиш какво си искаш! Да! Е, Ташак! Това Петко, тръгвай! Иване, играй, нема ти свирне! Ей, селяци!
Колто обиждане, къде не си я? Това си тия пая жени. А, няма ги, да, човека си е дълго. Да бе, да бе. Да бе. Да. Че мина червен картон да. Мама,
Зелено! Така си мисля. Къде се е, брате? Абе, големия сине при тебе носите там нещата. Дали? Добре. Ей, мечока как я извади, бате! Браво, ваше е, браво! Да, бе, късмета, бе! Ама късмета! Ей, късмет! Какво да правиш? Извади я вратаря! Той е добър вратар! Не, виж как я извади. Да, да. И не беше и слаб и удара, и удара беше добър. Добър всичко бе, видиш. Всичко беше окей, обаче не. Само седи, само. Нема сила, нема дърман. Ма има ли кое да пусне? Има, бе, има. Нашия тия ти подсказват, как ти казват така.
Един на един ли свършиха? Дуспи. Дуспи. Това си има. Това то свършва, то мина. 46-та минута. Карате ли гол, не мога да се оправи. 46-та минута. Ай, бай. Да. Той свири. Тук мога лесно, иначе в Панагюри ще се качва горе. Там до Модула, мадете. На топка замаха ли там? Ето ли е там на топка? Той има 300, а после его надо отиде. Това студена вода газирана. Измръзнат гърбовете. Не мора. Едно от по-нагорещо ръвно. Не мора. Тапанжията отиде ли си? Не са били, бе. Той стои до първо по време и си върши. Да, отбор и бъл пазърщик, това със стъпане. Ма да си е болно. А, той на, на вали на волейбол. Ви умрела работа. Направо. Първите десетина минути добре беше, какво стана. Thank you.
gledamo do pasažere. Gledajte čarnicu na zavu. Sam sam skušao da je. И ти бъдеш купани? И ти бъдеш купани в хлеба, като по-рано. Но ние десетте. Ще да ги мина с вредрелото и това. Вредрелото, като ги мина и по-лесно са. Ще пущаме се. Крис? Това да бегне, какъв е това? Това не съм го виждал. Дели? Но на мач Крис, когато бахме точно до вратата, да бреше как си луна топка, да бреше как е изкарал момчето от това от линията. Ама... Venga, tava chegando o setor Carvalhos. Ah, espera. E vês como muda o chamafone? Vês que tu polegnes, como é que tu podes? Ivan, mais para gás forte mais, já tu chegou. Bravo. Acá vi antes se perderam quota, garagem, mas é já que eu te levi. Zato je jedino uvijek gdje da pustim ventilator da se barim. Ona se utriša, ali nastavio se sam za te sve neke motore. O, za 6-7 dana je sam. 6-7? To je dulata se je dalo, majka te spodinu. I je privrahna, ne sve iza. Nali je sega na to? Na 11. декември, nali su oni imao rožden den?
черпи, викам на таката, дай да оставим, викам поне кървавицата, патрунки, се купува. Да, бе, кой ти украл обувките, бе? Не, жълта на червена. А, бе, кара, бе. Не са такива, вътре жълти, отвънка червена. Ваню, преброи ли топките, какво стана? Не ми излизат ли или? Ох, се топки. Да изтина времето. Не. До по времето няма със скрия. 40 минути не мога да скрия. То не е много висок, той се ще падне. Да, има бая още. Ваня, преброи ли топките? Не, само ги броя, ще ги броя. Свършва този скапа, мъж да си хубава. Писва вече на... Ванка, колко пари спроя на топката? Такава ли? Такава. 60 лева. Оха. Да, тя е ефтина. Ефтина? Тия техни са по-хубави. А, тяхната е 200 лена. Една хубава така оригинална на Adidas си 350 лена. Такава, къде играят на световно. Бабе, от 12 имаш мач, нали? Трябва да има. 12, Австралия водеха на Тунис 1-0 до края, но не знам дали се тесваш. И това световно играят, както играят и нашите. Баймурните мачи на теб. Мадикан е... Нема един така изявен играч да излезне. Не. Да излезне някой. Ма не бе, айде да не играч, да. Някой отбор да дойде, да е изявен така. Няма такова нещо. Его, Англия, какво направи? Така? Сега какво направи? Така. Ага. Айде. Той играч ми е. Още един отбор и така. 6-7. От тия само 3 спускат. Ето момче. Това момче не знам, че не съм го виждал. Това е ясно, че не знам. Попусна се, Мирене! Абе, Ваня, там момче е тук, де е? Най-крайното е тук. Да. Де отива? Да. И аз някакъв проблем, викам тук, че не е играл там момче? Играл, къде не е играл. Гледаме ги отдалеко тогава.
Тук се приближи, викам, а това ми е непознато. Ми так, там в тревата има една топка! Къде има мъкъде и пъжени, къде идват? Какво станало? Едно теле заколиха, 40 яйца, къде трябва да им там? Да идем курбан. Ами един даваше телето, две овце, яйца, друг кукушки, пилета. Готовиха. И как завърша? Играят ли? 7 на 8. То тогава дуспи имам. Дуспи. Дай ме селото това, държи. Ти представи си, че бяха били. Ама той какво каза, че още играят ли? Да. Кем, като ги даваха, да бъдат телета, овце, яца, на човек 4 яца. Да едат яца да пиете, да му да викат. Ага, да объркаме вратата. Я на там. На първи ще играем ли? Да. Тука? Тука. Тука ще. Тука ме една. Значи, да се правя, четвъртък ли? Да. Четвъртък. Четвъртък се правя. И после вече... А? Да, да. И това е последния леване? Да. Последния? И след чака феврари ме. Да. А феврари дали ще почне в Панагирище или? Не. Няма врати още. Трябва да турят бъртите. Тук каквото е пожалтял стадионът, не знам. Не, като това станало. Това станал Бензухар. Това не е пожалтял. Това е изгорел, ама не е жълтал. Това на Гюрище е станал като тези жълтите. На петнат, на петнат пожалтял. Това ще израстелят, няма сега. Но за последния мач се звиха. Не знам. Е, най-вероятно май, април, май ще се влиза. Е, Тачев! Кой си? Пак играем на двойка, май. Пак играем на двойка. Павък, пас, павък. Добре, дека това. Ама са на кой? Пия да видим какво ще е. Удри бе! Па се изтрепа, па се изтрепа! Пранците шак работа после и тази и плеша го. Това може да не вкарате на земя и да вкараме това. Това че не не мога вкараме. Шак работа да правим. Там към. Четири положения трябва, аз не мога да си даря. Не ще бе, не ще бе. При четири положения да бе. Да, да, да.
Да, добро. Да, хубаво. Що станахте всичките, бе? Сенка стана. По-близо до слънцето. Налегай, налегай, не дайте да ни дишат. Налегайте. Да покараме един гол със спирал. Да. Да покараме един гол със спирал. Ние не бързаме, тия са дошли за фикса. На края ще има 8 минути продължение. Как е слепо? 8 по 20, 15 минути. То на Аржентина даде 15 минути да го забие. Хайде, Петко! Петко, пусти да е... Не се ли мариха? Той пуща там на 30 минути. Вика пак вас, а? Ама не викаш, не викаш, ще те не дават да те не свирят, бе, трябва да викаш го. В дискотеката така не вика, бе. Айде, бата, ва се! Айде, тук, айде, мале, айде. Да, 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 видим, бе. Ако е някой друг вратар, да, ама мечока. Да тукне пред него, да избие поне. Не щупиш втората оранжерия. Не се ще мине ниско на тополите. А бе цели вратата по кошто. Абе, тук му целите. Абе далече, абе. Далече е, далече. Но то по някой път, по някой път като е далече, по-добре. Да, бе. Не може, дай бие силно. Хайде, ма. Мак! Добре, да, добре. Какво опасно да е. Лука беха мала, лука. Банко засечи ли? Кога почнава? Не точно, ама. Що па викаше резки спортист, вика така хубаво играха. Кой бе? Как хубаво се играе там, не знам, тук нещо.
Добре, дай се, браво Иван. Иде, бе, как? Айде. Ей, Иван. Айде, 3, 9, 5, кло. Браво, Иван. Браво, бат бас! Бат бас, бат бас, бе! Браво, бат бас! Родихме, бе! А, не е само в дискотеката, видя ли какво? Родихме, бе! Аре, сега тъшак малко, ей! Да не се прибират тия, да ги натискат тия, да отборят и къв. Да. Това е топка по-оба, ако не беше вкарала, да е пигу. И бого не е честно. Абе, преди 2-3 кръга откраднаха ли тия една топка там или не можах? Не знам, ама действително една топка изчезна. А на по-прави е мач. Къде не е била наша, къде е дойде, не знам, гостите му. Дано да се върнем да пазим резултата. Изчезна една, да? Изчезна. Върнем се да пазим резултата и отида. Ча да видим кой минута. Да, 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 10-та минута от спорта. Да, да. Дано да се не върнем. Така, Ники, така, пази! Браво, Ники! Зелено! Зелено! Ето, човека ти гадам. Зелено, зелено! Що всичките пари са ти в зелено? Всичките пари да ти са в зелено. Доларат си, доларат си. Оп, браво, обаче! Бавно и полека. Пораствахме с няколко века. Аре, Кръв, мина! Добре, Кръв. Аре, Кръв. Там, там, там! Натискай, натискай! Браво! Браво! Сам, сам! Ей, тук прави тебе! Сам, Кръм! Абе, Кръм, играй сам, бе! Браво, браво, браво! Олег, все много е страх на купите. Ти ще влея вратата. Хайде! И как си е навкарат това, бате? Ма е, що му вика вече? Ти е бъде куталени, на вика. На кой? На този 16-ти дека бъде. Ти е бъде куталени. Ай, ми нас тега дик беше рече да е. Ти сега ще го това? Да. Не се закачите, знаем за ръта ябълата. Вас кушава метна с кратунчето. Размина се. Ара бе, Кръм! Не Кръм, ама съм. Много съм, много съм. Ара бе, това бе, какво? Това може да са 3-4 човека прави. Това не направи нещо. Не да бихме души, да бе. Играй! Играй! Не там, не там. Аре, малък! Пребори се, бе, малък! Стенли там, но можа ли аз на мето? Да имаме и ние някой път късмете му. Да. От тук е запало, тук къде има тук безпред. Спомай го от тук една карата, не така. Ева, дай на вратара ми ще подолим.
Да не чуй твоя. Позиция! Позиция! Там, да, бе, то. О, мамо. А, батера, нема искар. Батера те леве скара се лепи. Добро, браво. Екстра, екстра. Екстра бой лубен. Оф. Да, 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 спокойна работата. Много смене, бе, много смене, бе. Дека, дека. Пресна сила приема. Ама техна не наша. Хайде, да, ове. Хайде, Васе. Браве, Васе. Браве, Васе. Браве, Васе. Браво, генерале! Браво, браво! Браво, браво! Къде отиде Илия? О, Илия, до вечера една! От тебе! Ей, Богу, не е чест! Айде, свири края! Така е! Дават, дават, дават! Еми, предполагам, да. Топката далече от врата. Далече. Нали? Ти в тази група ще ги убива, бе, бата. Ще ги убива. Васко, не мога да играем Васко. Не мога. Дебел е бил. Да. Аре, Васе! Аре, Васко, Васко, Васко. Бива, бива така бил. Айде, свиреш ми за хмири за кървавицата, айде бе.
Къде? В колата ли? Колата. Ще отече? О, 40 кила кървавица. Си взел ли бе? Да. Ох, малей. Ще се билегувам, а колко е килото? Много пари е. Колко е килото? Не колко, 10 лева ли бе? 10 или нещо. 10, 20 или беше. 40 кила си взел? Не съм бе, взем аз. 40 кила, какво ще я правя? Ми аз това викам, 40 кила. Топло време. Ко, взел си едно килце да хапнеш? А, взема 2 кила и нещо ми. Ако мога да изседна, ще включа на вентилатор. Ага. Да духа вентилатор и през дена и вечерта се е хладно става. Ще закачам гаража и... Еми да. Сам си, Олев! Завчера нашия клювък, кога кракаме там детето, кракаме за един ден, вика но зина тъй, че ще равдубава, сериозно. Абе как ще оре ти, нормален ли си? Зина тъй, ти казвам, значи ще равдубава. Как ми тренира? Зимай! А, спрете го! Браво, Павка! Спрете го! Излезна! Кой влиза? Митко ли? Браво, Ваче! Браво, Ванка! Браво, Ванка, браво! Ne, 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 ne,
Ajde, gdje? Ej, tamo te! Ajde, masku, ne masku, samo opali, be! Ajde, Kris! Daj, ne, bate, vase, koliko je rjezak. Ajde, vi ste vas tu, be! Ajde, Pavle, sam, sam! Pavle, sam! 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 Pavka, sam, be! Sam, be! Трябваше да продължи, бе. Картоп! Картоп! Dva se gođene sa srdete. Da. Ej, pa dva sajke, zati ću mečkata te lese njegove. Ти има още бая време, ти кажа. Бък, а ти стал? Да, на мен си ми е добре, аз си я пия цел дни. Мария, добре, ще пие топла бира. Я му сега загрява от слънцето. Питаш ще ме мене с тази газирана студена вода. Далеко от вратата. Далеко. Да се набутаме там са мишки във вратата, върли се оправи. Вратар! Ну,
Не, благодаря ти. Е, става бира. Достатко и бира. Не, не, не. Това е като ги натиснеш, те са млади и грешат. Кой си е победен тук, бе? Кой пуска? Ей, най-пуск. Напред, не дай бута напред! Всичко съм в канал, бе. Спокойно. Да, разбрах. Окей. Ниска батария. Пада. Уби вратаря, бе! Thank you.
Много се набутахме нещо във вратата, не знам. Гъса! Ма тия и двамата май без засада. Ma è storia.
Ей, това не е световното, е, съдията! Аре, свири, бе, че изтинахме, бе! Майка му да еба. Що не го смени? Като се обърне каруцата, пътища много. Намечи сюда, бей, дай, мабе!